Всяко лято от Културно-информационния център Цариброд се стараем за деца от Цариброд да организираме 10-дневна безплатна почивка на българското Черноморие. Тази година нашите деца ще имат възможност да почиват заедно с децата от Бабушница и Звонския край, каза Далибор Миланов. И тази година по инициатива на КИЦ децата от град Цариброд ще бъдат на море 10 дена от 1 август до 11 август. Предстоят в Република България на Черно море безплатно, освен разходите, които родителите поемат за транспорта. Всички деца, които са до 18 години, имат възможност да се запишат за КИЦ-ът, които имат желание да бъдат на море безплатно. Равда е малко курортно място на 7 км до град Несебър, известно с голям брой детски, ученически и студентски лагери за почивка. С години наред подобни лагери почиват и наши деца, добави Миланов. Всека година Народното събрание дава средства за нашите деца, които ще бъдат в Равда на море. Има ли заинтересовани? Да, има заинтересовани. В момента има записани над 50 деца и тази година отиват, 50, бройката е 50 деца. Децата, които почиват в Равда, в организация на културно-информационните центрове от Сърбия, имат определен платен охраняван плаж.